Около 100-150 осиновени мъже и жени подават всяка година молби до окръжните съдилища в страната за разкриване на произхода им и в 90% от случаите те получават отказ от съда. Показва статистиката на неправителствената организация Национална мрежа за децата. Според осиновените, една от причините за това е неефективният регламент в член 105 от Семейния кодекс, който предвижда разкриване на тайната на осиновяването само ако важни обстоятелства налагат това, без да е дефинирано какво означава важни обстоятелства. Хората, които търсят своите биологични родители или деца, често се натъкват и на проблеми като подмяна на имена, дата на раждане или ЕГН в документите по осиновяване и дори унищожаване на цялото дело по осиновяване, споделиха от Национален интернет регистър на търсещи се КАДЕСИ. Това възпрепятства откриването на биологичния родител или дете, дори в случаите, при които съдът определя разкриване на тайната на осиновяването, споделиха участници във форума "Правото да познаваш своя произход, лицата на осиновяването". Той бе организиран от Асоциация "Осиновени и осиновители", Национален интернет регистър на търсещи се КАДЕСИ и Национална мрежа на децата в партньорство с Министерство на правосъдието и с подкрепата на Френското посолство. През далечната 84-та родих момиченце. Бях почти на 18. Почти. И естествено нямах право на избор. Родителите ми и роднините ми взеха решение да не се прибирам вкъщи за детето. Беше оставена за осиновяване. Когато направих 18, я потърсих. Съответно ми казаха, че нямам право да робя, да търся. Нямам никакво законово право. И от тогава се опитвам така, чрез познати, чрез роднини, които може би знаят къде е дадено детето, да намеря нещо. Аз се казвам Иванка Йотова, родена съм на 23 ноември 1972 година в град Хасково. С името Маргарита, което след това ми е сменено при осиновяването. След 7 дни съм осиновена от Хасковската болница в Ботевград, в много добро семейство, отгледана и възпитана. След 18 години се завръщам отново в Хасково като студентка по медицина и започнах издирването на своите биологични родители. Беше ми отказано веднага първо в АГИО-то, след това в Хасковската община. След завършването ми продължих вече 24 години да търся своите родители. Според Георги Богданов от Национална мрежа за децата трябва да има една специална институция, която да работи по въпросите на осиновяването в България, тъй като над 2 милиона души у нас са засегнати от темата в качеството на осиновители, биологични родители, близки роднини. Това е един много голям процент от българското население, който наистина трябва да бъде подкрепен в тази сериозна сфера, категоричен бе Богданов. От 31 юли в Министерство на правосъдието експертна група започва работа по промени в Семейния кодекс. Това съобщи заместник министъра на правосъдието Вергиния Мичева-Русева. Една от целите на бъдещите промени е отпадане на тайната на осиновяването, а амбицията на министерството е проектът да бъде внесен в Народното събрание до края на тази година. Амбицията на Министерството на правосъдието е да се опита заедно с партньорството на всички институции и организации да предложи по-ефективен подход и начин да се получава информация за произхода на осиновения, като се предложи и осигури необходимото консултиране и се защитят интереси на всички участници. Посланникът на Франция у нас, Ксавие Дьокабан, обясни френския модел на разкриване произхода на осиновения, като посочи, че в родината му дълги години е практикувана тайната на биологичния родител. Тя отпада през 1996, а през 2002 година е осигурен достъп на осиновените лица до акта им за раждане. Посланникът посочи, че международните осиновявания във Франция от 2006 година насам са 3500, 3/4 от тях са на деца от България. Френската агенция за осиновявания е органът, който съдейства на осиновените деца и ги придружава в търсене на произхода им, когато те са заявили това след навършване на пълнолетие, разказа генералният директор на организацията Беатрис Бионди. Тя посочи, че в случаите, в които майката е декларирала, че желае да остане неизвестна, осиновеният може да подаде молба до Национален съвет за достъп до личен произход към Министерството на семейството. Това е органът във Франция, който е ангажиран да осъществи връзката между биологичната майка и детето след запитване и консултации с нея.